Кажи защо си тъжен, няма смисъл да се лъжем. Ще ти отделя минутка, макар да не съм длъжен. Седиш и се чудиш защо живота те прецаква, докато слушаш как съседът ти пръска газа на някаква една любов и две омрази. Успех на теб ако очакваш, Господа те пази. Не му приписвай заслуги, механизмите са други. Аз съм по-претенциозен от най-капризните съпруги. Казват ми как висшите сили били работили. 20 годишни ме са правят на Аристотели. Говна на небосвода, а народа е на пода. Ако имах кинти, щях да върна златото на мода. Чукай тлъстите и си пукай пръстите. Някои правят 300 гряха, докато се прекръстите. Мъдрост да се каже, знам, няма смисъл даже грам. Не ми липсва самочувствие, затова се чувствам сам. Кои от вас искат да ми поскачат на булгура? И моя мозък е промит от западна култура. 1 обем азот и 3 обема водород. Амоняка връща спящия ти мозък към живот. Кой от тук присъстващите куркапан ми спретва? Отговаря и не забравяй, че си подкрепва. Чуй сега какво батя Яжо ще те съветва. Радвай се, когато пролетта всичко разцветва. Можеше да стана литератор, ама на. Искам да не бъда консуматор, ама на. Можеше да имам здрави нерви, ама на. Можеше да не живеем в консерви, ама на. Можеше да няма егоисти, ама на. Можеше нещо да ме прочисти, ама на. За грешките пробвам да си простя, ама на. Всичко това можеше да ви го спестя, ама на, ама на. Казват ми напред да гледам и да не се предавам, но диоптъра растея вечно цайсите забравям. Затова присвити са очите, изкърчено е челото. Градът ми тъпея, забрай кво тъпоти е селото. Дялкаше си пръчки, сега дялкаш си от белото. Пазеха те от слънцето, сега пазете на телото. Канят ме на пости, на гости в кръчми, а аз се чудя как да избегна спомените мъчни. Стига си говорил, сипвай вече, че ми писна. Заложил съм си всичко, ама и накрая ще увисна. Джини сок отлични, движим на високо вишни, с рими пишни, разбираме се с мимики скришни. За чужди и ближни сме в среди престижни, а реално газим в блатата неподвижни. Сред много риби хищни и всякакви екземпляри, прахосници, доносници, курви и курвари. Мнението ми за вас, мили въздухари, е, че само на играчките си ще сте главатари. Който свари, превари, бутат се млади и стари. Кютат едва медвамки се огледат мишкари. Можеше да имам кариера, ама на. Да развивам някой бизнес сфера, ама на. Можеше да бъда вече женен, ама на. Можеше и да не си изнежен, ама на. Молиш се да няма селяния, ама на. Искаш да изкарам и да свия, ама на. Казваш си с римите ще ги убия, ама на. Ама на, ама на. Широко съм скроен, не мога да си намеря гащи. Искам да е строен, докато минават нашите. Още нищо не видяла, чувствам се накрая. Аз съм като днешните деца, не си играя. Урока в края на срока, така се получава. Искат, не искат, започват да ме научават. Живота как се справиш с проблемите. Оставям ли плебията и обирам бадемите. Към чуждите култури аз любов не питая, докато обясняваш кой е как отивам да пекая. Нито музикант, нито поет в класическия смисъл. Сигурно затова фактически съм кисел. Той е дето вика, знаеш ли кой съм, аз и никой. С идеята, че света е пълен с бълът се свиква. Идеалист го давам, защото не съм оставал гладен. С толкова с идеи в главата ти бъди нормален. Не ще им умни и мързеливи ми, аз да си ходя. Ко ще правиш тази вечер, вътрешна борба ще водя. Нашата свобода лежи на чужди ramена. Иска ми се да живеехме в мъжки времена. Може да съм в нещо пионер, ама на. Да е значимо и да съм милионер, ама на. Можеше корена ми да е плитък, ама на. Да харесам чуждото опитък, ама на. Можеше да мога и да пея, ама на. Ла-ла-ла, на-на-на и се смея, ама на. Можеше да не си смешен дрислю, ама на. И по-яко можех да го измисля, ама на. Мекът.